Здравейте, здравейте! Започвам деня с усмивка, защото се очертава една страхотна седмица. Днес има толкова вълнуващи неща, които ще се случват. Сега в 10:30 ще бъдем на предпремиерата на Господарката на злото 2. Страшно много се вълнувам, защото много харесвам първата част. Тъкмо наскоро го гледах отново и си го припомних, така че сега нямам никакво търпение за втората част. До вечера сме на събитие, което ще бъде за колекцията на Мак и Господарката на злото, така че нямам търпение да видя и гримовете. В интерес на истината, дори в интернет не съм ги виждала, така че много ми е интересно и за филма, и за колекцията с Мак. Ето и компанията ми за филма днес, Ивана. Ще гледаме. Ти каза, че не си гледала отдавна първата част. Да, гледах я много отдавна и не съм си я припомнила. Съжаление, нямах време тези дни. Харесваш ли Анджелина? Много я харесвам. Тя, между другото, не знам дали знаете, зодия близнаци също като мен. А, и Джони Деп. Да. И двамата са ми големи любимци, още когато съм била тинейджерка. Супер! Аз не съм и чак такава фенка. Наистина. Да. Но пък в този филм много ми харесва. Mm-hmm. И въобще грима, всичко е направено перфектно. Вечера ще ви водим и на специални гримоводци. Да, има вълнуващи неща тази седмица, така че. Абсолютно. Да. Хайде, отдаваме се на филма. Well, well. No, I wasn't really asking. Nor was I. Приключи филма и много ми хареса. Даже пуснахме по някоя сълза, така че за мен това е критерия, че ми е харесал филма. Искам да кажа няколко неща за него. Първо, че Анджелина изглеждаше невероятно. Винаги съм харесвала осанката и това, че вдъхва респект. Начинът, по който изглежда и по който се държи. Но сега изглеждаше много секси. Имаше някои по-различни визии, които много ми допаднаха. А другото нещо, което искам да кажа, е, че филма беше доста по-забавен от първата част. Освен, че беше по-забавен, беше и малко по-фантастичен. По принцип не си падам по фантастиката толкова много. Но финала си заслужаваше. Трогна ме, страшно много ми хареса. И също така ефектите бяха невероятни. Така че препоръчвам ви да гледате филма. Мисля, че ще се хареса на тези от вас, които обичат такъв тип филми. Дисни и малко по-фантастични филми. Ивана обядвахме, даже преядохме. Сега пием кафе и чакаме да стане време за представянето на грим колекцията на Господарката на злото и Мак. Ети отново Ивана! Ти не спомена мнение за филма и твоя блог. Филма много ми хареса. Ако сте гледали първата част, втората ще ми хареса повече. Аз нямах бележки. Беше ми интересно. 3D-то беше яко. 3D-то, това пропуснах да кажа, май че ефектите бяха много добри. Началото беше толкова добре направено, че следно наистина падаш надолу и не ще припаднали. Да, по едно време ни беше лошо, но поне и двете пуснах на сълза. Плакахме си. Да. Така че... Мисля, че ще ви хареса. Да, мисля, че всички ще хареса, така че сега изобщо нямам никакво търпение да видим и гримовете. Точно. Ние се впечатлихме много от червилото на Анджелина. Аз искам да знам кое червилото, което са използвали във филма, ако наистина и там са използвали червило на Мак. Още е много готино, ако е самото червило, което се продава. Здравейте! Вау, как се чувстваш като злодеида? Точно ще я ви кажа, че се чувствам точно като злодеида. Точно ще я ти кажа, че много ти отива. Грима. Ох, червилото е уникално много. Раша наред. Това е червилото за всички, които се чудят. Не мога да го направя това. Не, добре. Вече съм злодеида!
Мерси много! За нищо, беше ми много приятно. Вече съм Злодеида, не знам дали забелязвате скулите, но Мартин ми казва Злодеида още от първия филм, така че сега ще се опитам да заснема реакцията му, като ме види с този грим. Познали кой е? Не? Злодеида! Жалко, че Мартин не ме позна като Злодеида. Може би ако имах рукца, щеше да бъде по-успешно. Но много ми хареса как си получи грима и ми се искаше наистина да имах целият туалет. За съжаление го нямам. Но с вас всъщност ще се видим след няколко дни. Утре ще снимам видео вкъщи, така че няма какво да влогвам. Но в четвъртък отивам да тествам новите фондютени на Urban Decay, да избера своя цвят. Така че ще ви взема с мен тогава. Ще се видим в четвъртък. И колко бързо стана четвъртък за вас, буквално сте на штракване, но вчерашният ден за мен беше много тежък и много дълъг, защото имах проблеми с компютъра. Едва съм качила видеото, но в крайна сметка в 9 часа вечерта усилията ми бяха увенчани с успех и днес супер много се радвам, че ще тествам новите фондютени на Urban Decay и супер много се надявам да има и палитрата Honey, която изглежда невероятно. Все още не съм виждала на живо, така че ще ми бъде интересно да я сочна и да видя дали е пигментирана като всички останали. Предполагам, че е, защото гледах видеа, но искам да я видя и на живо. Watch me rocking if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. Ooh. We didn't prep the skin, like no primer, nothing. We're just gonna put a foundation to see how it works by itself. And later on, of course, we can always set it with all night of setting spray. First, I'm gonna see if it's dry, yes, and then we are going to do a water test to show you that it's completely waterproof. And then, when you put a cloth, when it's completely dried down, nothing will stay. Yeah. Like, it's not replicating, it's not transferring anywhere, so we are never going to. Later on, once you finish your makeup look, use the Almighty Setting Spray and you don't have to worry, your foundation will stay put all the time. There are 20 shades. I brought only a few of them, so no worries, we're gonna find. Стана много топло и беше тежко прибиране. Трябваше да мина през офис на куриер да взема нещо и също така да мина през Lidl и да взема няколко дребни неща, които да хапнем тази вечер и утре сутрин. Уикенда няма да ни има, но все пак не може да умираме от глад до вечера. И всъщност ги сложих в торбичката при палитрата, която получих. Нещата миришат на лук, защото купих праслук, но... получих палитрата Honey, за която ви казах преди да вляза в Sephora. Много се радвам за което. Вие обаче избрахте да направя видео с грим, с бюджетни продукти, така че още няма да я видите в действие. Но се надявам съвсем скоро да ми се отвори възможност и празно място за видео, в което да мога да кача грим с тази палитра, както и палитрата на Dats Heart. Има много вълнуващи гримове напоследък, които излизат и трябва да видите. Направихме тест на фондютена, ето тук може би виждате, сложиха ми по-тъмен цвят, за да може да се отличава и след което сложи вода отгоре и го търка, но той не се махна, защото се води водоустойчив фондютена и наистина издържа. Сега ще видим като се изкъпя, като прекарам общо взето целия ден, ще видя дали ще се изтрие или ще остане. Избраха ми цвят и за фондютена и за коректора, но още трябва да почакам да пристигне, може би една седмица или две. Реших много набързо да си изпека сьомга, нарязах си и краставица и домат, просто и така, за да хапна, защото вече стана 2 часа и още не съм яла. Някой, ако е гледал видеото, което правих тази година, с какво ядах днес,
Сигурно ще си помисля, че всеки ден ям сьомга. Не е така, не съм яла сигурно от тогава. Ако съм яла, то ще е било веднъж максимум. Не съм яла много отдавна, но пък ми е много удобно, когато трябва да направя нещо набързо за хапване. Просто си слагам сьомга и съм готова за 15 минути. Та-да! Направих си кафе, обикновено не пия по 2 кафета на ден, но днес просто изпитах такава нужда. В интерес на истината, винаги когато си направя кортадо сутринта и после имам нужда да пия второ кафе или да хапна нещо сладко. Така беше и днес, за това избрах да си направя кафе. Вече се чувствам доста по-добре и реших да разгледаме палитрата. Разбира се, ще направя отделно видео, в което правя грим с нея, но ми се иска сега да пробваме някои цветове на ръката, така и така съм я взела, нова е и се вълнувам да я разгледам. Опаковката е по-различна от последните палитри, по-лека се усеща и харесва ми тази част, макар че на мен много ми харесва опаковката на Naked Cherry и Naked Heat, привърженик съм. Ето така изглежда и отвътре. Прилича ми, много ми напомня на Naked, първата Naked палитра, дори повече от Naked Reloaded. Не знам, вие ще кажете дали сте на моето мнение, дали ме подкрепяте, но на мен ми прилича много. Четките в палитрите им се подобряват всеки път. Тази от Naked Cherry ми е най-любимата четка от палитра. Тази също изглежда добре. Ето тази част е подходяща за преливане, докато другата е мъничка четка, плоска, която може да се използва за нанасяне на цвят по клепача. И цветовете, които ме грабват, разбира се, че първия, който ме грабва е Honey, на него е кръстена палитрата все пак. Това златисто напомня на Trophy Life от Fenty Beauty, много красив цвят. Другият цвят, който ме грабна веднага, беше Keeper, защото е матов. Знаете, че аз обожавам матовите цветове. След това да видим HBIC. О, този колко е мек! Страхотен е! О, да. Страхотна пигментация също. Тук ще видим Flyby. И Queen. Queen of Vacations, може би. Всъщност, може би ще видя и Golden. Да видим каква е разликата с Honey, защото и двете са златисти. О, да. Доста по-медено златисто е. Харесва ми палитрата и нямам търпение да я пробвам и на очите си да направя някакъв грим с нея. Мисля, че ще почакам фондиотените и коректорите, за да може да стане едно видео, в което ги тествам. Реших да се завърна малко към ежедневните влогове, защото доста време не ги правих, но пък сега има някакви интересни неща, които се случват. Мисля, че може да са интересни и за вас, затова ги заснемам. Хем ще ми останат като спомени, хем можете да научите нещо ново за някакви нови продукти, които излизат на пазара. И освен това, мисля, че може да се позабавлявате просто с тях и да забравите за ежедневието и така нататък, да видите нещо по-различно, надявам се, интересно. Ако този тип видеа са ви интересни, можете да дадете лайк на видеото, споделете някои от любимите си видеа в социалните мрежи, можете да споделите в стори или в Facebook, бих се радвала. И тук е момента да ви изчакам, докато се абонирате за канала ми, ако още не сте. И също така да натиснете камбанката, за да получавате известия всеки път, когато кача ново видео. Надявам се, че вече сте го направили. Това е от мен за сега. Ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки!